Здравейте хора! Днес имам малко свободно време и реших да направя клип My First Time Tag, което е, може би, не този първи път, за който явно вие си мислите. Имам въпросите тук на моя таблет. И първият въпрос е: какъв е бил първият ти твит? И на двата профила в Twitter беше What's Happening Boys, защото явно знаете вече, със сигурност, не явно, че аз съм фенка на One Direction, така че да, очевидно е. Може да ви кажа каква е причината да имам два профила, защото аз първо имах таблет. Този телефон ми е от Нова година. Коледа. За Коледа ми го купих. Малко преди Коледа. Това няма значение. Първо на таблета си имах един профил, който и в момента го имам. И там беше What's Happening Boys. Аз съм забравих думата. И качвам повече неща в Instagram. В описанието може би ще напиша имената ми в Twitter и в Instagram. Всъщност няма нужда да ги пиша. Те са Кали Христова и на двете. На английски. И преди имах на телефона си също профил в Twitter, но тогава трябваше да си създавам акаунт и бла. И исках да си направя профил в Instagram. И си бях забравила абсолютно всичко, което правих. Така че реших, че ще изтрия Twitter и ще си направя нов в Instagram. Обаче бях малко тъпичка тогава и останах без профил в нито един сайт. И в момента профилите ми в Instagram и в Twitter са на таблета ми. Да. Кой е първият YouTube клип? Първият ми YouTube клип тук на таблета ми беше какво да очаквате от клиповете ми, понеже аз и тук качвах, обаче изтрих всички клипове. Не че бяха много ден. Не е нищо, за което да ви е интересно. Клипа ми тук беше за любовта ми към Зейн и да. Кой е първият човек, за когото се абонира в YouTube? Първо, на таблета ми първият човек, за когото съм се абонирала е Босайде. На телефона ми, ако не се лъжа, е BF vs GR, което Boyfriends vs Girlfriends. Те са много са готини. И нека ви обясня всъщност как стоят нещата. Моят таблет го имах преди телефона ми. И не го ползвах около 1-2 месеца след като ми взеха телефона и съм си забравила паролата. Стоеше без батерия 1-2 месеца и след това вече реших да го зареди и да видя какво става и с таблета ми и всичко. Така че да. Известията, кой е качил нов клип от тези хора, за които съм абонирана. И си забравих паролата тогава. Опитвах всичко, за което може да ми хрумне някога или на човек може да му хрумне, но не стана и се наложи да го преинсталирате или там каквото и да е. И човека ми го направи изцяло. Имах само снимките след това, никакви профили, никакви неща.
И вече си помня всичко, така. И да, това е причината да имах два профила в YouTube. На първия профил бях се абонирала за Wednesday Addams, не че ми е любимата влогърка, просто първата влогърка, за която се сетих. И тук сега първият човек, за когото съм се абонирала, е Босайде. А на телефона ми, както казах, мисля, че е Boyfriend vs. Girlfriends. Та, следващия въпрос. Коя е първата ти профилна снимка във Фейсбук? Ами, нямам Фейсбук, така че... Говориш ли все още с първата си любов? Ако става дума за момчето, което харесвах от първа група до четвърта в детската, не. Каква е първата ти алкохолна напитка? Бира, но след това съм пила и мента. Пих от накака ми, не ме събдете, не съм алкохолик. Каква беше първата ти работа? Здравия картофи. Каква беше първата ти кола? Все още нямам. Кой е първият човек, който ти писа днес? Никой, но вчера си писах с братовчетка ми и двете ми приятелки. В Viber. Кой беше първият човек, за когото си помисли днес? Да следи въпрос. One Direction, защото алармата ми е с саунд на One Direction It's Time to Get Up, ако я знаете. Така че, да, One Direction. Първо. 11 въпрос. Кой беше учителят ти в първи клас? От първи до четвърти ще имаме еднакъв учител, който е добър и справедлив мъж. Няма да казвам името, защото не знам дали ще го е срам или има някаква фобия, така нататък. Така че... За къде пътуваше, когато се качи на самолет за първи път? Още не съм се качвала на самолет, но се надявам да се осъществи тази моя мечта. Къде беше първото ти преспиване? В болницата, може би? Какво беше първото нещо, което направи тази сутрин? Да си помисля за One Direction. Кой беше концертът, на който отиде за първ път? Не знам първия концерт, но съм ходила на концерти в Севлиево на Миро, Михайла Филева, Прея, Били Хлапето, Михайла Филева, да. Тези стигат ли? Бобо. Сега за тези, за които се сещам. Кой беше първият и най-добър приятел? Говорите ли си все още? Ами, като малка не съм имала най-добър приятел. Винаги си се меняли, така че сега имам най-добър приятел, който се казва Миглена, и друг най-добър приятел, който се казва Биляна. И трети най-добър приятел, който се казва Магдалина. Има хора, които винаги могат да ме подкрепят и винаги им помагат. Много съм благодарна. Коя беше първата ти счупена кост? Явно съм голяма късметлийка, но още нямам счупени кости, но съм се удряла много лошо. Кой е първият ти пирсинг? Ако се броят обичите... Коя е първата чуждестранна страна, в която си ходила? Както казах, още не съм ходила, но се надявам да се сбъдне тази моя мечта. Кога беше първото ти наказване в училище? Ами, нямам, не са ме наказвали. Аз съм си зубърче още. Кой е първият филм, който си видял? Ами,
Не знам, не помня, но със сигурност е бил някакъв анимационен. Ключото става много дълго. С кого за пръв път си споделял стая? Другите бебета в болницата. А след това с майка ми и баща ми. Спяла съм тук няколко години, докато мога вече да говоря и мога да таковам. Нали? След това съм спала тук в едно малко кръваче, което помня, но вече не спя, вече си имам собствена стая. Вече не спя, да. Вече не спя тук с майка ми и баща ми в тяхната стая. Ако имаш едно желание, какво би било то? Не искам да имам желание, защото живота ми е прекрасен. Аз се радвам на него и не мисля, че има нещо, което искам да имам. Защото имам всичко. Не искам да се хваля, но имам всичко, за което някога съм си мечтала. Нали, сега да не говорим за глупости, които са пълна загуба на пари или някакви такива неща. Такива неща нямам. Само неща, които и ми трябват и ги искам. Кой е първият спорт, който си практикувал? Като малко съм си играла на волейбол, баскетбол, някакви такива. Мач. И народна топка. Бях много малка, но помня, играх с братовчетка ми и с още няколко нейни приятели на народна топка. Кое е първото нещо, което правиш, когато се прибереш от дома? Да изпея някоя песен или да си я изтънаникам, която съм слушала и ми се е забила в главата. Много често това са DNA и Black Widow на Little Mix, DNA и Black Widow на Рита Ора и забрах коя. Мачте, аз наистина забрах. Добре. Кога беше първата ти целувка? Игги Икс. Сетих се. И кога е била първата ми целувка? Не знам, все още нямам такива. Но да, надявам се този клип да ви е харесал. Споделяйте, коментирайте, харесвайте. Благодаря ви предварително. Ще се видим скоро.